Сити Уикенд стартира днес с рубриката «Красиви отвън и отвътре». При мен е Дони Василева и ще си приготвим една невероятна маска за коса. Здравей, Дони! Здравей, красиво момиче! Много съм щастлива и се радвам, че отново ще бъдем полезни на дамите, но този път и на господата, подчертавам, защото те също искат да имат гъсти и хубави коси, да не кажа, че дори повече от нас се притесняват, като започва да им опадат. Само три нещица отново ще съдържа нашата вълшебна, я наричам маска за коса, защото ще ви кажа защо. Тази маска, точно тази конкретно, спаси моята коса от големия косопад, който получих след като изкарах два пъти COVID. Тоест тя е против косопад. Точно така. Тази маска спаси моята коса, която падаше буквално на шепи, така че правете я смело. Подходяща е за всяка възраст, подходяща е за дами, за господа. Можете да я правите всички, поне веднъж седмично, за да получите резултат. Така трябва да сте постоянни. Простичка и лесничка, сега ще я направим. Да започваме. Да. За нея ни трябва кокосово масло, мед и едно цяло яйце. Слагаме и жълтъка, и бълтъка. Може да щупиш яйцето. Разбира се. Аз ще сложа две лъжици. Тук да го... Не, ще го сложим тук, директно, защото имаме страхотен пасатор и ще пасираме. Хубаво е, желателно е, кокосовото масло да го разтопите на водна баня до толкова, доколкото да стане течно. Тук нямаме такова условие в момента, затова аз ще го сложа така, като няма да се получи тази маска, която трябва да получите вие. Две хубави, течни супени лъжици кокосово масло трябва да сложите. Така ще бъде по-трудно разбиването. При нас малко ще бъде по-различна консистенцията, но това няма значение, защото ние няма да се мажем с нея, само я показваме. Така че това не е проблем. Може да сложиш една лъжичка от меда. Разбира се. Така. И ще го пасираме цялото това нещо. Толкова достатъчно ли? Да, напълно достатъчно е. Така малко става трудно, аз ще ти помогна. Да, справих okay. се. Добре. Сега ще го пасираме. Вие вкъщи пак повтарям просто две супени лъжици. Разтопявате малко, докато стане течно кокосовото масло. Една супена лъжица мед и едно цяло яйце. Това е всичко. След като го направим, ще ви кажа как, колко време да стои върху косата. Ето, че пасатора на Ариета е намери приложение и в приготвянето на маски за коса. Случва се магията. А сега, докато разбиваме невероятната маска, вие се насладете на интересните факти за кокосовото масло. Има няколко причини, поради които кокосовото масло се счита за незаменим помощник в грижата за косата ни. Първо, то е супер увлажняващо за корените на косата. Тъй като кокосовото масло има ниско молекулно тегло, то е в състояние лесно да проникне в косата ни и да се абсорбира по-добре от другите обикновени масла. В съчетание със своето естествено високо съдържание на влага, кокосовото масло може ефективно да поддържа корените ни. Ето защо се препоръчва при прекалено суха и изтощена коса. Ако косата ви е мазна, по-добре потърсете други маски. Освен за подхранване и увлажняване на косата и скалпа, кокосовото масло се препоръчва за облегчаване на екзема и намаляване на пърхота или премахване на замърсяванията по кожата на главата, виновни за пъпки и възпаления. Трябва да бъде течно, ето за това маслото, защото когато не е течно, когато предварително не е стопено, виждаме всички, че няма да се получи точно това, което трябва. Но вие вкъщи, когато стопите маслото, вашата маска ще има съвсем различна консистенция. По-гладка, по-мека, пухкава ще стане. Така, това е маската, която нанасете първо в корените с една четка, може и само с ръце, на кой както ме е удобно. След това по цялата дължина прибирате косата, дамите, които имат дълги коси, слагате една шапка за баня, кърпа непременно и стойте на топло. Тази маска обича топлина. Трябва да бъде затоплена косата. Вероятно се активира кутикула, се разтваря. Точно така. Как да си го представя? Точно така, за да проникне. Като цяло всички маски за коса обичат топлина. Т.е. добре е да стоим на топло и да имаме кърпа. Има няколко, които аз ще покажа по-натам, за които не е задължително. И аз казвам, нали, може да не слагате шапка. С тази трябва да се слага. Маската е подходяща за растеж, спира косопада. Като цяло кокосовото масло е един наистина вълшебен еликсир за косата. За кожата на лицето също. Ще направим и хубави маски за кожата на лицето ни.
Но тази маска горещо препоръчвам, пак казвам, на всички от всички възрасти с всякакви нужди, които искат да имат хубава коса, освен хубава кожа на лицето. Всички искаме да имаме хубава коса и когато полагаме усилия, според мен ще има и резултати. А след колко време може да наблюдаваме резултат? Примерно как се ускорява растежа или кога може да спре ти от първо лице, можеш да разкажеш за косопада? Точно за тази маска мога да кажа именно от първо лице, защото аз я правих през 3-4 дни. Нали, бързах, исках, понеже имах нужда, наистина на шепи ми падаше косата и това го чувам непрекъснато от хора, които са изкарали COVID. Този проблем е почти при всички, като така един постпроблем. Така че, може би, вече втория месец косата ми изведнъж така започна да се усеща, да се пораства. И тук им такива ни бебешки започнаха да ми се появяват косъмчета, нови растежи. Така че, бъдете постоянни, защото най-важното от всичко в грижата, било в домашната или в която и да е грижа, е постоянството. Ако не сте постоянни, ако направите веднъж маска и очаквате косата ви да стигне до кръста, нали, това няма как да се случи. Много ми е интересно, защо в повечето маски за коса присъства яйцето. Какво допринася, активира ли или просто е много подходящо за всякакъв тип коса и във всякакви маски? Цялото яйце и в частност най-вече жълтъка, когато говорим за косата, е едно от нещата, които са използвани векове назад. Нали, дори нашите баби са използвали само жълтък, за да си измиват косата. Те са си обливали косите с жълтъци, както и с много други неща. Принципно яйцето, когато говорим за домашно разкрасяване, за маски, за лицето, жълтъка присъства във всяка трета маска, така да го кажа, както и медът, както и зехтина. Това са продукти, без които не може да мине, да, красотата не може да мине. Разбира се, те са точно толкова полезни и да ги похапваме отвътре. Като стана въпрос за полезни продукти, искам да чуя твоето мнение относно етеричните масла. И ти на какво мнение си? Използваш ли или залагаш само на продукти, които, както се казва, ги намираме в хладилник? Да, разбира се, твърдо за, особено ние, защото моята философия, дълбоко убеждение е, че това, което расте по нашите географски ширини, това е, което трябва да похапваме и да ползваме за разкрасяване. Ние имаме невероятни масла, тъй като имаме страхотно много растения, от които се извличат. Нали, имаме масло от шипка, имаме всъщност почти всички съществуващи масла, без тези редките, екзотичните, растат по нашите географски ширини. Съответно, ние имаме такива масла и трябва да ги ползваме. Много е важно да знаем как, по колко да слагаме, къде да слагаме. И за това аз ще направя специална една серия за маски с присъствие на етерични масла. Ще ползваме лавандулово масло, ще ползваме розово масло, ще покажа и такива маски. Много благодаря, беше много полезно и 100% ще опитам. Пожелавам ти, бъди постоянна и аз ще настоявам, докато сме заедно. Ще следим ефекта. Да, ще следим ефекта. Много благодаря. А ви останете с Healthy Weekend.